Здравейте от Soft Electronic. Сега ще направим още едно показно за друг тип ключове, в случая на Audi и на Volkswagen, как се подменят техните батерии. Веднага започваме. Така, първото нещо, което трябва да се направи е да се натисне този бутон внимателно и да се издърпа назад. Както виждаме, това е механичен ключ, той е авариен. Ако е паднала, т.е. изхабила се основната акумулаторна батерия, чрез този механичен ключ можем да си отворим съответната врата, било то шофьорска или най-задната, или багажника. Така. Оставяме го на една страна. Производителят все пак за това е помислил. Следващо нещо, което е, за да можем да измъкнем батерията от тук, какво правиме? Просто натискаме тази част навътре, тази и издърпваме внимателно и акуратно с поклащане ето този държач. Стигнахме до батерията. Бяхме помолени да показваме какви батерии ползват ключовете. Ето ще покажем. В случая това е CR2032. Показано е и къде се намира и плюса. И съответно и маркировка за това, че не е добра идеята да се дава на деца тази батерия, защото може да бъде погълната. Така, тук в допълнение имаме маркировка къде се намира плюсът. Естествено, какво правиме? Там, където е указано къде е плюсът, така трябва да поставим и батерията. Не да си измисляме ние някакви други методики. Така, след което представяме се, че сме сложили нова батерия. Просто натискаме внимателно по този начин, щраква и още един път и всичко работи перфектно. Така. Следващото нещо, което ще покажем е за Volkswagen ключът. Как се разглобява той? Ето, в тази ситуация имаме бутонче. Тук, от тази страна няма, но тук има. Какво се прави? Натиска се внимателно и се измъква този друг авариен ключ. Той е пластмасов. Трябва да внимавате, за да не го потрошите. Оставяме го на една страна. След което, какво трябва да направите? Другото нещо, което е, трябва да натиснете тази част по посока на този бутон. По този начин. Издърпвате така. След което трябва да демонтирате този капак. Как се прави? Трябва да си помогнете билото с отверка, с пинцета. В случая аз ще покажа с 2 евроцента. С леко поклащане. Ето както се вижда. Съвсем акуратно си излезе без никакъв проблем. Така, и ето стигнахме до батерията. Както виждате, в задната част на този ключ е указано къде трябва да се намира плюсът, т.е. от горната страна. Какво разбрахме за този тип батерии? Че от горната страна се намира техният плюс. Сега ще си помогна с пластмасов инструмент, за да мога да повдигна тази батерия и да я изкарам, да я измъкна, така да си кажем. Ето по този начин. Така, виждаме тук, че и на тази батерия е указано къде се намира плюсът. Ето от тази страна, че пак трябва да се внимава от деца и че това е CR2032. Така, приемаме, че сме вземали нова батерия и какво правим? Естествено, връщаме обратно на указаното място по указаният начин. Както казах, с плюсът нагоре, защото ето тук имаме маркировка. Какво правиме? Щракваме и отново и отново. И всичко работи перфектно.